Ама, понеже ги спор за еврейската присъства в Македония, то датира от първият век, където на тенето от античка синагога може да се видят в града Стори. Евреите започнали да мигрират в Македония за времето на римския период, срещу много от них били принудени да избегат от територии, които били контролирани от страна на римляни. А мал дел е избрал толкова Македония. Следната голяма миграция на евреите в Македония се случила за времето на Османската империя, предошло до голям брой на еврейски заселеници от Шпания и Португалия, а се доселили в градовете Скопие и Пулащи. Последните няколко векове евреите в Македония напредували, живеели мирен живот и имали добри отношения с остатъкът от населението. Но към края на 19 век, поради не по-вълни условия от страна на Османската власт, тя били принудени да емигрират в Съединените американски държави. След Втората светска война в Македония живеели в Бито 3000 евреи, в Скопие 3000 евреи и почти 500 евреи. При покрай миграциите голям брой на евреи все още живеели в Македония, поговорили от 1941 година българите от нацистски режим паднали, къде ще се бетонили омразата на евреите и мисия за геноцид. 4 октомври 1941 година биде донесени мерки с кои на еврейското население в Македония и било забранено да се занимава с индустрия или търговия, додека пак всите по-стоечни бизнеси имали 3 месеци да е вена със собствената на нееврейското население или да го продават. Исто така биле принудени да носят жълта звезда, която служила за идентификация, а исто така биле от 1941 година бил въведен закон с кой на еврейското население и било забранено да живеят в отзет на дело да предлагате, каза, що приемат в град от Битола, и жените от подобните делови от град от Битола преселили на много по-сиромашни делови, които по-късно станували гето. На 2 юли 1942 година бугарската власт побарала всички еврейски домакинства да предадат 20% от вредността на видите средства, медо, пари и гледници за домакинство. Били формирани комисии за процента на вредностите на имотите. Ами ако нямали пари, били продавани на улица. Всички овие деградиращи, понижуващи мерки ги прикинали на нормалния живот на евреите. Но за време на Втората светска война започнала депортацията на македонските евреи в ранни утрински часове на 11 март 1945 година в Скопие, Битолищи. Утрото в 5 или 6 часа им било кажено дека били претворени в други делове и дека по войната ги бидат брати. По 7 часа и сутрината евреите били донесени в железничката станица, като били поднесени в Тутунско от Монополски скарб, поднато по Монако. Последните 11 дена евреите от цяла Македония живеели в лоши услови, са малко храна, са принудено понижувани мутатирания и силувани на девойките жени. Евреите от Монопол, преко жезнички от транспорт, били депортирани в концентрационния отбор Треблина. Пътуванието трябвало обичайно 6 дни. На 22 март 1943 година била първата тура 2300 македонски евреи, които били депортирани, а най-голям дел бил в Скопие. 25 март исто така бил втората тура, са били 400 македонски евреи, по който спаги елисите 251 евреи и нощи. 29 март била последната депортация, са били 400 евреи и най-голям брой от Битола. По Холокауста загинали 98% от еврейското население от Македония. По завършването на войната, много малък дел от них се върнали в Македония и се населили в града Скопие. Днес в Македония има около 200 членове на еврейската заедница на Македония, а в 2000 година е изграден нова да синагога Петряков и с отака в 2010 година отворен мемориален център, а 11 март е по-мемориативен ден, ще следва 1200 македонци. Мирански евреи ще го загубили живота в Холокауста.